Акцент 1. Права на човека. Човешките права са универсални и принадлежат на всички хора. Те гарантират основните права и свободи. Осигуряват защита на човешкото достоинство. Елиминират дискриминацията. Гарантират достъп до образование, здраве, храна, работа. Осигуряват достъп до чиста питейна вода и въздух. Акцент 2. Защита на правата на човека. Защита на правата на човека е свързана с ролята на държавата, която създава механизми за тяхната защита чрез законите, институциите и съдебната власт. Акцент 3. Какво разбираме под бизнес? Терминът бизнес обикновено се отнася до дейността или процеса на създаване и предлагане на стоки или услуги с цел печалба. Компанията или фирмата е юридическа единица, която е регистрирана спрямо изискванията на съответното законодателство. В България се използва и термина дружество, но за целите на днешното видео ще използваме бизнес или компании, като реферираме към организацията, която извършва дейността. Акцент 4. Връзката бизнес-права на човека. Компаниите въздействат върху нашия живот навсякъде и по всяко време. Ние взаимодействаме с компаниите като техни служители, клиенти, граждани, които споделят общо пространство. Глобализацията позволява на компаниите да развиват дейност в целия свят, като по този начин се развиват глобални вериги на доставки. Това води до засилен икономически растеж. Но също така може да предизвика конфликти по отношение на правата на човека, особено в държави с по-слаби регулации в някои развиващи се региони. Акцент 5. Въздействие на бизнеса. Бизнесите могат да въздействат на човешките права и в положителна, и в отрицателна посока. Положително въздействие. Работни места и икономически растеж. Създаване на работни места в развиващите се страни, което може да подобри стандарта на живот на хората. Етични бизнес практики. Прилагане на високи стандарти за човешки права, като справедливи условия на труд и безопасна работна среда. Спомагат за защита на правата на служителите. Корпоративна социална отговорност. Инвестициите в образователни, здравни и инфраструктурни проекти имат положителен ефект за местните общности. Отрицателно въздействие. Експлоатация на труд. Особено в развиващите се страни, където работниците получават ниски заплати и работят в лоши условия на труд. Нарушения на екологични права. Неспазването на екологични стандарти може да доведе до значителни вреди на околната среда. Злоупотреби с местни общности при развитие на мащабни проекти и инфраструктури, които изместват местните общности, без да се осигури адекватна компенсация или защита на техните права. Акцент 6. Кои са правата, които могат да бъдат засегнати от бизнеса? Всички 30 права могат да бъдат засегнати от дейността или бездействието на бизнеса. Най-актуалните проблеми са дискриминацията на работното място, климатични промени, модерно робство и елиминиране на детския труд във веригите на доставки, миграция, фалшиви новини в онлайн пространството. За да могат да определят кои права са в най-висок риск от нарушаване, компаниите могат да извършат оценка на риск. Акцент 7. Оценка на риска. Оценката на риска се извършва чрез процес на надлежна проверка на правата на човека, описан в ръководните принципи на ООН за бизнеса и правата на човека. Принципите са основни стандарти за отговорно бизнес поведение и са базирани на зачитане на човешките права. Те са приложими за всички държави и за всички компании, независимо от техния размер, къде се намират или сферата на дейност. Акцент 8. Ръководни принципи на ООН за бизнеса и правата на човека. Ръководните принципи на ООН се основават на 3 стълба, които ясно определят ролите и на държавите, и на бизнесите по отношението на зачитането на човешките права. Стълб 1. Ролята на държавата. Ролята на държавата по отношение на зачитането на човешките права трябва да се разглежда в контекста на бизнес операциите.
Държавите трябва да поставят ясни изисквания към компаниите, като приемат ефективни политики, закони и регулации. С предприетите мерки държавата насърчава компаниите да спазват човешките права. Стълб 2. Ролята на бизнеса. Корпоративна отговорност за зачитане на правата на човека. Корпоративната отговорност за зачитане на правата на човека помага на компаниите да определят неблагоприятното въздействие върху правата на човека и да вземат мерки за справянето с това въздействие. Тук могат да се приложат 3 основни стъпки. Приемане на политика за зачитане на правата на човека, извършване на процес на надлежна проверка, който да идентифицира, предотврати и смекчи евентуалното неблагоприятно въздействие върху правата на човек. Осигуряване на механизми за отстраняване на вредите, към които са допринесли или са причинили. Стълб 3. Средства за ефективна защита. Когато правата са нарушени, засегнатите страни трябва да имат достъп до ефективни средства за защита. Насърчава се активното ангажиране с засегнатите страни, за да се определят най-добре техните нужди и да се осигурят компенсации, съизмерими с нарушените права. Акцент 9. Значимост на ръководните принципи на ООН. Всеобщ стандарт за отговорно бизнес поведение. Насоки за правителствата и бизнесите за спазване на човешките права. Те са в основата на създаване на регулации с въздействие в и извън Европейския съюз. Насърчават сътрудничеството между различни заинтересовани страни. Акцент 10. Какво можем да направим ние? Знайки правата си, ние можем да ги отстояваме и да търсим защита при нужда, както от държавата, така и от компаниите. Най-често това се осъществява чрез подаване на сигнали по установените канали за жалби. Акцент 11. Какво следва? Нарушаването на човешките права носи сериозни репутационни рискове и може да има правни последици за компаниите. Непрекъснато се повишава броят на регулациите и изискванията към компаниите, като например регулациите, които са част от Зелената сделка, с въздействие в Европейския съюз. Компаниите, които зачитат човешките права, освен че имат добра репутация, привличат работна ръка и са предпочитан бизнес партньор. Практиките за зачитането на човешките права се превръщат в основен стандарт за отговорно бизнес поведение с грижа за хората и планетата.